Добре, искате ли само един верно да четем? Да. Тогава трябва да почнем от начало. Айде от начало. Здравейте хора! Днес ще правим 7 секундно предизвикателство. И имаме крака. Да, не сме фити, ето. И ръце. Така, аз ще предизвикам първи. Предизвикам Боби да каже 5 песни от любимия си изпълнител. Нямам такива. Добре. Значи, Боби, да си сложиш. Да. Прави така. Така, Иво, кажи 3 неща, на който си избереш език. Бонжур, лижо, Лижо. И да. Да. Това. Ние нямаме regular size. Не. Маршмело. Ставаме. Когато искат да се направят видеото интересно, дайте да стане. Аре. Айде! Не го пе. Сега ще предизвикам. Хайде бе. Боби да отиде да ми хване една жаба. Знаеш кога Боби ще правиш? Никол, пази ги! Моля ви, телефона ми! Нещо много светло. Тук оператора се излага на опасност. И апарата също. Тук сме в джунглата. Ето тук са жаби. Ти лут ли си? Ето това е блатото, в което Боби ще рови за жаби. Дян да хване. Мисля, че не си разбрала. Ето има жаба, ето тук, ето я. Не я виждам. Ето я плува. Къде? Снимай жабата на пред. Не я виждам. Пак ти го харчето. Когато да го видиш. Брат, виж, долу почва. Окей. Много интересно видео. Тръгваме ли си? Не, чакай, Боби не е хванал жаба. Боби, ето ти пръчка. Дай пръчка. Ето пръчка на Боби. Поне си я докосна. Ето вижте там. Ах, фак. Човек, що ми казва, че ме боли това? Казвам. Така, ето го нашия влогър Боби, който сега ще ми хване жаба. Иска ли не иска? A few moments later. Run. Ще падна с чудото ти! Няма ги! Знаех си! Това беше всичко от нас за тази седмица. Очаквайте ново видео друга седмица. Линк за моят канал долу в описанието.